Snuffy. اعترف. Злото трябва да се обръща с добро. Вие грешите. Злото е ваше вродено качество и за това е много ценно. Доброто сами сте го измислили. Много скъпо сте платили за него. И за това то е истинска скъпоценност. Рядка вещ, от която няма нищо по-прекрасно на земята. И от тук изходът. Да се приравнява доброто към злото е неизгодно за вас и безполезно. И аз ви казвам, за доброто обръщайте само с добро и никога не плащайте повече от това, което сте получили, за да не поощрявате от човека лихварското чувство. Защото човекът е алчен. Получил веднъж повече, отколкото му се е полагало. Следващият път той ще поиска още повече. И освен това, не му плащайте по-малко, отколкото му дължите. Защото ако веднъж го измамите, човекът е злопаметен. Той ще каже, че сте фалирал, ще престане да ви уважава и друг път няма да ви стори вече добро, а ще ви даде само милостина. Братя, бъдете строго точни при заплащането на стореното добро, защото на земята няма нищо по-жалко и по-отвратително от човека, който дава милостиня на ближния си. Но за злото винаги плащайте с пълни шепи зло. Бъдете жестоко щедри при възнаграждаване на ближния си за злото, което ви е сторил. Ако е дал камък, когато сте му поискали хляб, стоварете планина върху главата му. Си делят на глупаци и мерзавци. Мерзавците са безброй. Те, братко мой, живеят със зверски ум. Те вярват само в правото на силата. Не на моята сила, не на тази, която е в моите гърди, моята ръка, а в силата на хитростта. Хитростта е умът на звяра. Глупаците украсяват живота. Глупаците не са много. Те все търсят нещо, което не им е нужно само на тях. Те обичат да измислят проекти за всеобщо щастие и тем подобни глупости. Искат да намерят началото и края на всичко съществуващо. И изобщо правят глупости. Глупакът може цял живот да мисли защо стъклото е прозрачно. А мерзавецът просто прави от стъклото бутилка. Не, за бутилки не говоря, говоря за глупаците. Глупакът се пита, къде е огънят, докато не е запален? Къде отива, когато угасва?
A Berzanac, sad si se ti toga, njerimo je toplo, toplo. Svečnost i dvavata se gupavi. Do jedinijet je gupav krasivo, herojski, a drugijet tepo, miserno, gupavo. I dvavata, makar po različni pътища, stigat до едно място, до гроба. Само до гроба, друже мой. Смея се. Останалите живи глупаци гледат умрелия си съвкак и се питат, къде е той? А мерзавците просто наследяват имуществото на покойния и продължават своя топъл, сит, удобен живот. Не съм се напил, не. Не може, не може да му отведеш, братко. Аз не съм в роднински връзки, нито с обвиняемите, нито с потърпевшите. Аз съм си отел. Аз съм веществено доказателство за извършеното престъпление. Животът е усакатен, той е лош ушит. Животът не е направен според тръста на порядъчните хора, казвам аз. Еснафите го свиха, подкасиха го, направиха го тесен. И ето на, аз съм веществено доказателство за това, че човекът няма къде, няма с какво, и няма за какво да живее. Остави ме, да не мислиш, че ще падна. Аз вече съм паднал, чудако. Много отдавна. По едно време си мислех да стана, но покрай мене мина ти. И без да ме забележиш, ненарочно отново ме бутна. И що? Върви си по пътя. Върви си, аз не се оплаквам. Ти си здрав, достоен да вървиш където поискаш, така как искаш. Аз, падналият, те изпращам с одобрителен поглед. Върви! Нищо не дрънкам, и няма защо да си го изясняваш. Едей! Някои неща е по-добре да не ги разбираш, защото е безполезно да ги разбираш. Върви, върви! Пожелавам ти щастие, грабителю! Ти незабелязано за себе си ми отне последната надежда. И нека и тя да иде под дяволите. Собствено казано, кой е това? Вие? Аз пък си мислех, че ви се е сторило.